Така, регистрираме колата, не става тук. Айде, бона. Сега паги мога да почнем да се Ачи бе, ачи. Ма те му дором. Ма Сирилан да иза. Ачи ме факат чаус. Ачи. Гелам. Ачи ме факат ачи. Гелам ете мера. Чава позака. Știara ti se vede. Е, добре, това после на мен е такава помба, бе. Не ти трябва помба. Ано, Крещо. Чао, нещастник. Де, бе? Обратно върса. А къде чао? Де, бе? А те чао? Ти тебе работи, ти изгона мастер. Там. Напълно го развали сега, брат. Да, на мене, бе, като педарач ударваш. Bravo, frate, că e bonca. Hai, ești tu. A, Cirini, ștucat. Hai, Chirinu pe saca. Значи, бе, канал литра ума и че. Никога. Цял живот, бе. Дупки ме паги. Цял живот. Магасто нарасле въпред, ама нема. Нема къде да го вкара. Шпакла те, ачо. Ето, не става. Лека, бе, ачи. Трябва те пагам, не става. Ачи ги канелка. Ама канака това бе, не да кара кава. Кате? Каналта ленги, кара джипо на И тома, ачи ти кажа. Значи, бе, kada ovo Alesija na palima, това А, чув тя пора не помня. Ски, нема майстори си, атарно от тебе. Ека, мури, ман. Аз чака джипо, това мело, бе. Сакаш го паги. И шпакла лески ди. Ja, вкер шпакла, tu е. Това е гласало. Цел живот клипара и сяна. Те кеда ми помба. Те кеда ми сапвам помба. Подавак и магнети. Майсторе, готов ли си? Да. Окей. Леки бележки, леки документи.